Здравейте, колеги! Добре дошли на всички. Започваме нашия вебинар. Преди това ще дам думата на доцент Метов, декан на факултета. Ако сподели нещо, и Пламен. Ами само да поздравя всички участници и най-вече организаторите на това събитие. В момента се намираме в една ново оборудвана зала за конферентни връзки по проект Модерна. И целта на този проект е възможността за съвместно обучение на магистри от повече от един университет, в случая Пловдивски университет и Софийски университет. И сега ще използваме наричната комуникационна техника, за да присъстваме заедно на този семинар. Химическия факултет винаги е открит към контакти, дискусии, защото по този начин ние се обогатяваме, спомагаме за това да се развива науката и да намираме повече колеги и съмишленици, така че пожелавам приятен и успешен семинар. Да, благодаря. Тук в това студио сме с Венци Петров, който технически оперира срещата, Стоян Тенев и Пламен Ангелов, мои колеги от факултета. И преди да започнем с лекцията на Валентин, бих искал да го представя с един текст, който ще ви прочита. Валентин Симеонов е роден на 20 април 1954 година в София. 1973 година завършва техникум по индустриална химия в София. 1980 година завършва физическия факултет на Софийския университет, специалност квантова електроника. 2002 получава степен доктор по физика на вълновите процеси в Софийския университет. Научната му работа започва в Института по електроника на БАН, лазерна локация, като основната дейност там е разработване и използване на лазерни локатори за изследване на атмосферната физика и приложение в екологията. Там разработва и използва рамонови лидари за дистанционно измерване на вертикалните профили на атмосферата. От 1995 година до сега работи в Федералния институт за технологии Лозана, Швейцария, където основно разработва и използва дистанционни оптични методи за измерване замърсяването на въздуха и изследване на химични и физични процеси в атмосферата. В периода от 2004 до 2008 съвместно разработва проект към швейцарската метеорологична служба MeteoSwiss, като разработва специализиран рамонов лидар, измерващ непрекъснато 24/7 на всеки 30 минути вертикални профили на атмосферните влажност, температура и аерозоли. Този лидар работи от 2008 година насам и за сега е единственият от този тип, използван в метеорологична служба в света. От 2019 година е пенсионер, но работи на доброволни начала по няколко лидарни проекта и един проект за хомотермотерапия на речно-бластоматома при деца. Има преподавателски опит. В продължение на 5 години води курсове за студенти първа и втора година специално психология в Федералния институт за технологии Лозана и един специализиран курс за докторанти. Ръководител е на 18 дипломанта магистри, 15 в Лозана и 3 в България. Съръководител е на 8 докторанта и е ръководител на работа на 2 докторанта в Лозана. Свободен професор е в Университета Западно Онтарио, Канада от 2015 година, като е съръководител там на един докторант. Като наукометрия бих могъл да кажа 45 рецензирани peer review статии, 80 представения на доклади в пълен текст, 31 представения на абстракти научни конференции, една глава от книга и също той е семеен с 2 дъщери и 4 внука. И в момента живее в Лозана, откъдето ще се включи. Валю, чуваш ли на? Неговия, да, мютнал си микрофона. Микрофона трябва да си освободиш, за да може да започне представенето. Ни те чуваме. Иначе имаме готовност вече да чуем твоята лекция. Ехо.
Ето, да, сега чувате ли ме? Да, сега те чуваме. Ти чу ли представенето? Да, да, чух. Благодаря за представенето. Хубаво. Ако искаш, можеш да започваме и да. Преди да говориш към аудиторията, бих апелирал да си записвате въпросите. След изложението на Валентин ще можем да коментираме нещата по темата. Също, ако имате някакви коментари или пък въпроси, може да ги пишете и в чата. Аз ще ги задам след експозето. Така че много се радваме, че си тук. Да кажа, че това е неформална среща, не отчитаме проекти. Просто всички, които сме аудиторията, макар и да е скромна, сме тук, защото живо се интересуваме от нещата, които можеш да кажеш, и за нас наистина е интересно това, което имаш да ни кажеш. Така че, заповядай. Благодаря. Аз бих предложил, ако имате някакви въпроси, може да ги задавате директно. Аз обичам, когато имаме диалог, защото въпросите понякога се забравят, но ако предпочитате, може и след това. Сега, темата е лазери в атмосферните изследвания. Както след като написах темата, видях, че тя е много обширна и, за съжаление, няма да мога да обхвана всичко, естествено. Не само всички лидари типове, които съществуват, но дори лидари, които аз съм правил, като този тук, който е на Юнгфрау Йох. Юнгфрау Йох е едно изключително място на 3600 метра над морска височина. Тук може да видите снимка, под него е най-големият ледник в Европа. До него достига и железница, така че е лесно достъпен за материали. Това е един от лидарите, които построих за Европейската аерозолна лидарна мрежа. Той може да измерва аерозоли на три дължини на вълните 1064, 532 и 355 нанометра. Има два рамонови канала на азот и водни пари и един ротационен рамонов канал за измерване на температура и аерозоли също. Тези детайли ще ги видим по-натам. И последната надбавка на този лидар беше озонов диал. За него няма да говоря повече, защото ще говоря за други лидари. Основните компоненти, за които говорих, ще ги видим в другите лидари. Работи от 2000-та година до 2013-та. Сега в представенето ще започна с лидарния принцип, еластични лидари, диференциалния абсорбционен лидар и по-специално озоновия диал. Примери от измервания, Раманов лидар за метеорологически измервания Рамо, един друг лидар с висока пространствено и времево разрешение и накрая, съвсем накратко, за използване на пренастроеваемите лазери в отворен път спектроскопията. Извинявайте, аз скоро бях болен, така че... Сега как работи лидар? Принципът е елементарен. Лазер излъчва кратки импулси в атмосферата. Кратки значи от субнаносекунди до микросекундни импулси. По време на разпространението част от светлината се разсейва обратно към лидара и се приема от приемен телескоп. След това има различни системи за обработка, тук общо е наречена спектрална единица. Сега лидара се характеризира с едно поле на зрение. Както знаете, ако гледате през телескоп, не виждате всичко наоколо, само един тесен прозорец. И поради... Ние се стремим обикновено да намалим полето на зрение, защото с по-голямо поле на зрение приемаме повече светлина от атмосферата, което в нашия случай е шум. Лазерният лъч може да бъде излъчен по-оста на телескопа, коаксиална система, или извън некоаксиална система. Тук съм показал некоаксиалната, защото тя по-лесно може да се обяснят някои ефекти.
Както виждате на тази схема, лазерният лъч не попада в полето на зрение на телескопа, т.е. не се вижда до някакво разстояние. След това част от него е в полето на зрение и след това той е изцяло в полето на зрение. Ако напишем лидарното уравнение, което не е нищо друго, освен уравнение за разсейване от обем с дължина, равен на половината на импулса, продължителността на импулса на лазера, C е скоростта на светлината и с сечение равно на сечението на лазера, можем да видим, че интензитета на сигнала, който получаваме, зависи естествено от енергията на лазера, ефективността на лидара, който е обикновено няколко процента. О е така наречената overlap function или функция на припокриване. Тя е 0 преди лъча да влезе в полето на зрение и единица след като е вътре. Размера на телескопа, разбира се, има значение. Сигналът намалява с квадрата от разстоянието до измервания обем. А това се влияе от интензитета на сигнала се влияе от така наречения коефициент на обратно разсейване, който показва колко светлина може да се разсея обратно и е подложен на затихване. Този експоненциален член показва точно това, като алфа е коефициента на екстинкция. Най-простите лидари използват така нареченото еластично разсейване. Еластично се нарича, защото няма обмен на енергия между фотоните на лазера и разсейващата среда, за разлика от Раман и флуоресценция. Тези лидари са най-прости, но имат и най-ограничени възможности. Всъщност тук за измерване е трудно да се говори, защото това, което може да определим, може да определим основата на облачното покритие, проникването в облаците, дълбочина до някъде, при особено плътни облаци това не може да направим, вертикалната видимост и едни от най-разпространените такива лидари са сейлометрите. Тях ще ги намерите на почти всяко летище. Те използват основно, ги използват основно, за да определят основата, височината на най-низките облаци. Те могат да се използват също така за определяне на аерозол. Това са фини частици във въздуха. Тук искам да направя едно не много литературно отклонение. В България е възприет термина финни прахови частици, който е силно подвеждащ, защото хората си мислят, че става дума за прах в повечето случаи. Това са продукти от друг происход. И политиците често го ползват, за да заблуждават хората, като казват, че се борят с замърсяването, като почистват улиците, не че те нямат нужда, разбира се. Но да се върнем обратно. С аерозолните лидари може да проследяваме еволюцията на слоеве от прах, например прах от Сахара, еволюцията на смог, пушек, мъгла и така нататък. Освен това може да определяме един важен параметър за атмосферните модели, които моделират замърсяванията. Височината на атмосферния граничен слой, също така известен и като слой на смесване, можем да измерваме с доста допускания оптически параметри на аерозолите, като екстинкция и бакскатър. И тук виждате един силометър на Вайсела. Извинявам се за лошото качество на картина. Това е от едно доста старо представене и не намерих нещо по-ново. Тук може да видите интензитета на сигнала по хоризонтала, височината в километри. И това са различни слоеве, обикновено облаци. Но може да бъдат и аерозол. А тук виждаме времевото развитие, хоризонталната скала е времето. Сега тези лидари са доста разпространени, но както казах, не дават много информация
количествена, защото не може да преобразуваме лидарния сигнал в нещо като масова концентрация или числена концентрация, което би било полезно. Разновидност на тези лидари... Тук трябва да дам малко пояснение за граничния слой на атмосферата, защото не знам, то е малко метеорологично понятие и не знам дали сте запознати с него. Както знаете, атмосферата има много слоеве. Като най-долния тропосферата е до 12 км, следва стратосфера, мезосфера и така нататък. В тропосферата температурата намалява с височината с около 6,8 градуса на километър. И това дава възможност за образуването на този слой. При изгрев Слънце Земята започва да се загрява, загрява приземния слой от въздух и започва издигане на топлия въздух. При издигането си той се разширява и изтива и на някаква височина, обикновено по нашите географски ширини, лятно време на 1-2 км, достига температурата на околния въздух и там започва кондензация. Често се виждат облаци на тази височина. И което е интересно за замърсяването, всички замърсители са почти еднородно смесени в този граничен слой. Дебелината на този слой определя индиректно степента на замърсяване, защото той определя обема, в който се разпределя. Нощно време слоя се свива до един стабилен слой. Остава и един остатъчен слой, в който има най-вече аерозоли, който с лидарите може да определим тези граници. И тук виждате от Алма-Ати един слой на смесване, който се вижда много ясно замърсяване. Над граничния слой имаме свободна атмосфера, на която даваме транспорт на замърсители на големи разстояния. Има и трансконтинентални замърсяване, често от Китай в САЩ или от САЩ в Европа, главно поради преобладаващите западни ветрове. Тук виждате картинка от граничния слой над Женевското езеро, това е Монт Блан. Виждате много ясно изразена границата на граничния слой с облаци над него. Друг важен параметър, който може да измерваме с тези лидари, са така наречените термични инверсии. Както казах, температурата в тропосферата намалява с 6,8 градуса на километър, но се случва да се появят слоеве, топли слоеве, които променят хода на тази крива. Когато топлия въздух от Земята се издига нагоре, той достига до този слой и спира там, както виждаме тук, разпространението на замърсяването. Има различни причини за образуването. Едното е радиационното изтиване на Земята в особено зимни нощи без облаци, когато приземният слой изтива вследствие излъчване на инфрачервено излъчване. И той охлажда приземния въздух. Има също спускане на студен въздух от прилежащи планини, който се подпъхва под топлия въздух. Има пренос понякога. Това е просто за обяснение на нещата, които може да измервам. Една разновидност на лидарите, еластичните лидари, са така наречените деполяризационни лидари, които могат да измерят промяната в поляризацията на излъченото лазерно излъчване. Когато то е поляризирано, обратно приятия сигнал не винаги е със същата поляризация. И тя се изменя вследствие на най-вече на разсейването от несферични частици. Ледени кристали, пясък, продукти на горене. И този лидар може да извлечем така нареченото деполяризационно отношение, което е равно на интензитета между сигнала, който е с перпендикулярна поляризация,
и този с паралелна на лазерния лъч. Ка е една константа, която отчита инструменталните параметри на лидара, а кси отчита деполяризация в самия лидар или вследствие на молекулярно разсейване. Този лидар се използва основно, за да помогне разграничаването на аерозоли от, примерно, сахарски пясък или определяне на състоянието на, на водните молекули в облаците. Дали имаме супер охладена течност, която е сферична, сферичните частици почти не причиняват деполяризация, която са с ниска концентрация, докато ледените кристали причиняват висока деполяризация. И тук виждате схемата на един такъв лидар, който използвахме в Антарктика на френската база Дюрмон-Дюрвиль. Това тук е телескоп и идващото излъчване, разсеяното излъчване, се фокусира върху една диафрагма, която определя всъщност полето на зрение. Както казах, полето на зрение е много важно, за да може да намалим шума от дневната светлина. След това има един много тесен филтър, тесноивичен филтър, 0,37 нанометра на 532 нанометра център, който отделя лазерното излъчване. След това има една волостонова призма, която разделя двете поляризации и фотоумножители, които приемат сигналите. Това е относно приемника. Предавателя използва един микропулс лазер. Лъчът се разширява, за да се постигне безопасност за очите, но освен това, при разширяването му се намалява разходимостта на лъча, защото полето на зрение на този лидар е около 200 микрорадиан. Това значи на 1 км размера на петното, което вижда лидара, е размера на телескопа плюс 20 см. И един от проблемите на такива лидари, естествено тясно поле на зрение, е да се държи лъча на лазера в полето на зрение, да не се разтрогва. Тук виждате снимка на лидара с един чилийски докторант, много добър между другото, една картинка на деполяризацията. Това е един облак, който се спуска към повърхността и в който имаме висока степен на деполяризация, което показва наличие на много ледени кристали. Снимка от станцията, лидара е в една такава кабина тук. Сега да минем към лидарите, които може да използваме за реални измервания на замърсяването. Едни от тях са диференциалните, лидарите на диференциално поглъщане. Ако пренапишем уравнението лидарното, тук остават същите параметри, но включим молекулярно поглъщане в екстинцията, където имаме компонент с концентрация С и сечение на поглъщане сигма, виждаме, че може по принцип да получим, да извлечем концентрацията, но това само това уравнение е невъзможно, най-малкото защото не знаем другите атмосферни параметри, но дори да ги знаем, абсолютните измервания са много трудни. За това се прилага диференциални принципи, който се използва две дължини на вълните. Едната е на линията на поглъщане, а другата максимално близо, но извън линията на поглъщане. Това е идеалният случай. Този метод е развит за измерване на много газови компоненти. Тук е само една част от тях. Голяма част от тях имат тесни линии, което позволява да извличаме концентрациите, като вземем логаритмична производна от отношението на off сигнала, този, който е извън линията, и on сигнала. И тук една демонстрация. Когато on и off сигнала се разпространяват през замърсяването, off сигнала почти не се поглъща, докато on сигнала се поглъща значително.
виждате логаритма от отношението на двата сигнала и логаритмичната производна. За да получим концентрацията, ни трябва и диференциалното сечение на разсейване, което е разликата между сечението на разсейване на он дължината и на оф дължината на вълната. Сега, само да те питам, тук поглъщането е вследствие на някаква на адсорбция от тези молекули. Да, типичното поглъщане е молекулно поглъщане. Не е вследствие на аерозола. Да. Това имаме концентрация и сечение на поглъщане. И това е само за една дължина на вълна и тези молекули точно там поглъщат. Да. Дължината и он и оф трябва да се подберат много точно. Това е доста трудно при водните лидари, защото има много тънки линии, там уширението температурно и с височина променя нещата. Но това дава и специфичността на метода. Ако се настроим на линия на поглъщане на дадено вещество, можем да измерваме това вещество. Тук използването на втора дължина на вълната е с цел да се елиминира влиянието на инструменталните параметри. Те отпадат при диференцирането, защото са постоянни. Влиянието на обратното разсейване, коефициента на обратното разсейване и екстинкция, която се дължи на други вещества или на аерозол. Ако има нещо, задавай въпросите веднага, за да изясним на време. Сега, както казах, много от компонентите имат тесни линии, което от една страна прави нещата лесни, от друга страна трудни, защото трябва да се поддържа много точно дължина на вълната. Лазерите, както може би знаете, голяма част са на определени дължини на вълните и пренастройваемите лазери са по-трудни и по-скъпи за използване и за поддържане дължината на вълната. При озона обаче, спектъра, който може да използваме, е този в ултравиолет. Разбира се, има и спектър на поглъщане в инфрачервената област, около 10 микрона, където има хубави линии, но там пък няма подходящи лазери и детекторите са много нечувствителни. Поради това озоновите диели основно са построени в ултравиолет. Но тук виждаме, че линията е доста широка. То не е линия, то е ивица всъщност. Около може би 40 нанометра на половин височина, което прави невъзможно да пренебрегнем разликата в атмосферното поглъщане, причинено от други компоненти, както и разликите в коефициента на обратно разсейване. Тук имаме същия член, първи член, който определя концентрацията, както видяхме на предишната фигура, но имаме един член, който трябва да отчете разликата в екстинкцията и обратното разсейване на двете дължини на вълните. Този коефициент може да се докаже, че е пропорционален на разликата в дължините между он и оф дължините на вълните и обратно пропорционален на разликите в диференциалното сечение. Тоест, ако ги отдалечим повече, увеличаваме този член, но същевременно увеличаваме и разликата в сечението на разсейване. Тук има различни оптимизационни техники. Другият член отчита влиянието на различни други замърсители, защото като мерим замърсена среда, не е само озона, а има и други компоненти. Сега, като започнах да говоря за замърсителите, защо основните лидари за измерване на химически замърсяване са за озон? Защото озона е един индикатор на замърсяването. Озона, тропосферния озон, както може би знаете, малко сложно е да обяснявам химия на химици, но тази е много специфична. Озона се получава от азотните окиси, които се получават при горене, автомобилен транспорт с двигатели с вътрешно горене в общи линии.
горивни уредби и летливи органични съединения, част от които също идват от двигателите с вътрешно горене, но има и от растителност, от индустрия. При интензивна слънчева светлина ултравиолета разлага азотния диоксид, който се получава от изгаренията, до азотен оксид и свободен кислород, който бързо образува озон. При отсъствие на въглеводороди, озона обратно окислява азотния оксид до азотен диоксид и няма нетно производство на озон. Но в присъствието на въглеводороди, различни видове, се образуват разни радикали, органични и неорганични, също има и хидроксилен радикал, който се получава в тези реакциите са някъде към над 260 по времето, когато следях тези процеси. Но другата част, която се произвежда вследствие на тези фотохимични реакции, са различни карбонилни радикали, нитрилни и други, които, знаете, много хубави съединения. Ако не са токсични, са канцерогенни. Но проблема е, че те образуват много финни частици. ПМ 2,5, т.е. размер на частиците под 2,5, които проникват много дълбоко в белия дроб. И озона всъщност е някаква приблизителна мярка за степента на замърсяване. Разбира се, аерозол, който се образува, е видим, както ще видим на някои от фигурите по-натам, но неговото измерване и количествено определение, масово и брой на частици и така нататък е трудно. И сега ще се върна към озоновия диал. Един от основните проблеми тук е подбор на подходящи дължини на вълните, които да минимализират двата последни члена. Когато дойдох тук, имаше построен диал, който обаче беше на основата на ексимерен лазер, ксенон хлорид и багрилни лазери с хармонично преобразуване, за да се получи. Това е много комплексна система. Ексимерните лазери са много сложни за експлоатация. Там трябва редовно да се сменят газове токсични. Нестабилни са, имат лошо качество. Добавено към това багрилни лазери, които са токсични, канцерогенни и така нататък, и също трябва да се сменят, прави една система, която за полеви изследвания е страшно трудна. Можете да измервате час-два най-много. Затова започнах да разработвам, имаше вече разработени системи, които използват стимулирано раманово преобразование. За разлика от спонтанното раманово разсейване, когато имаме много висока интензивност на електрическото поле, т.е. в фокусиран лазерен лъч, се наблюдава процес на стимулирано раманово разсейване. Там преобразуването на началното лазерно излъчване в раман може да достигне до 50%. Най-много се използват Системата ми блокира. Чакайте да видя. Ало, чувате ли ме? Да. Чуваш се, виждате този своят озон диал, който е. Просто ще трябва да го стартирам, защото компютъра ми явно блокира. Извинявайте. Да видя. Да, нормални проблеми на представянето. На кривата, което виждате, това е сечението на поглъщане по вертикалата, а по хоризонтална линия виждате дължината на вълната в нанометри. Това е в ултравиолета. Съжалявам, сега ще
Трябва да се върна. Извинявайте, но понякога това са проблеми с представенията. Така, връщаме се. Виждате ли сега? Да. Вижда се. Странно. Сега пък. Нещо. Отпускай го без, ако искаш, без режим на превю. Ами, може и така да опитаме. Да, без режим на превю, така е добре. Да. Вижда се добре. Ама ще го пусна просто на пълен екран. Да. Сега, най-използваните рамонови преобразователи са тези с водород и деутерий. Там е, коефициентите на преобразуване са най-високи. Както ще видим, те не са, са максимално оптимални. И освен това имат други недостатъци. Те са експлозивни газове. Освен това, деутерия е с двойно приложение, така че преминаването на граници с бутилка деутерия е доста сложна процедура. Затова разработих преобразователи с метан, но при метана вследствие на многофотонно взаимодействие има разлагане на метана и отлагане на сажди по прозорците на рамановата клетка. Рамановия преобразовател или рамонова клетка всъщност представлява една тръба дебелостенна с два прозореца, които позволяват подаването на лазерното излъчване. То се фокусира в средата на клетката с една леща и след това се колимира с друга леща на изхода на клетката. Много просто устройство, много надежно. Има и преобразователи твърдотелни, които използват други химически вещества, но там първо кристалите са много скъпи и много лесно се повреждат, като тук няма такива проблеми. Разработих също и смеси от водород и деутерий, така че да мога да генерирам двете дължини на вълните от една рамонова клетка, което значително упростява настройването на лидара. Настройването значи, че трябва лъчи да попадне в полето на зрение на лидара, което не е никак проста работа. После разработих един преобразовател с азот, който е инертен газ, както знаете, няма проблемите с запалване. Освен това, в азота мога да използвам първи стокс на азота и втори стокс, като on и off дължини на вълните за измерване на големи разстояния. А за близки разстояния използвам остатъчното излъчване на лазера, който е на 266 нанометра. Тук е едно отклонение. Лазера е неодим яко или итриев алуминиев гранат с неодими иони. Не знам доколко сте запознати с лазерите. Той генерира на 1064 нанометра, но има възможност с нелинейни процеси. Те се получават също при голяма интензивност на електрическото излъчване.
там частиците започват да трептят с много висока честота и се получават и трептения на хармонични частоти, т.е. на втора, на удвоена честота, на утроена честота, учетворена. И по този начин може да се получава втора, трета, четвърта хармоника, които са втора хармоника е половината от дължината на вълната, четвъртата хармоника е една четвърт. Затова получаваме 266 нанометра. Сега за систематичните грешки при идеалите, едно сравнение за влиянието на поглъщане от, от други газове. Тук виждаме основно влиянието върху серния двуокис. Ако използваме водород деутерий, имаме почти повече от два пъти по-голяма систематична грешка в сравнение с използване само на азот. Другите замърсители, азотния диоксид и формалдехида, стават почти същите. Използването на азот не променя нещата, ако използваме като он дължина на вълната 266 нанометра. Виждаме, че същия ефект имаме върху диференциалното поглъщане от аерозор. Сега, как изглежда оптическата схема на един такъв лидар? Сега не знам доколко сте запознати с оптически схеми, но ще се опитам да го обясня просто. Излъчването от лазера се подава на Рамановата клетка. Това е лещата тук, която фокусира в средата на клетката. Друга леща прави лъча паралелен или колимиран и го излъчваме по оста на един голям телескоп с диаметър 60 см. Обратно разсеяното излъчване попада на един полихроматор, който направих на основата на холографска решетка върху влъбната повърхност и скомпенсиран плоскост на полето на зрение. Тъй като пълно покритие в този лидар, пълен оверлап, се получава някъде към 300 метра. За да покрием по-ниски дължини на лъните, използвах втори телескоп, който покрива тези дължини, и класически черни търнер с плоска решетка. Как изглежда? Ето е Рамановата клетка. Виждате просто една обикновена трава с дължина 1 метър. Това е лазерната глава, лазерното захранване. В тази тръба е телескопа, големия телескоп 60 см, това е 20 см телескоп, черни търнър, полихроматора, другия не се вижда. Сега няколко измервания, поне да увелича тук екрана, за да се вижда по-добре. Извинявайте. С тези лидари съм направил поне, колкото си спомня, някъде към 8-9 измервателни кампании в едни от най-замърсените области в Европа. Тук е Марсилия, Милано, Гренобъл, Страсбург, ще видите и Мексико Сити. Но тук е едно от първите измервания, в които имаме по-продължителни измервания след използването на Рамонови преобразователи. И което виждате тук е еволюцията на озоновата концентрация. Тя е отцветена. Концентрацията е представена с цветен код. Границите за озоново замърсяване в Швейцария са 120 части на милиард ppb. Които по принцип не би трябвало да се надвишават един път в годината за повече от един час, но редовно, но тук меря концентрации от 140 по-високи. А да не говорим от другите по-замърсени части на Европа. Сега, тук виждате картата на измерването. Марсилия е най-южната част на Франция. Тя е втория по големина и втория по замърсяване след Париж град. Той има много голямо пристанище и нефтопреработвателна индустрия, които осигуряват изобилие от азотни окиси и летливи въглеводороди, плюс силното слънце там. Тук имаме няколко зони. Това е градската зона с най-високо замърсяване, след това преходна и
да речем, rural, селско-стопанска зона. При измерванията наблюдавахме в зависимост от посоката на вятъра два много ясно изразени случая. Първия, имахме доста ниски концентрации, дори и наземно. В най-долната част измерването е с DOAS, то е разделено с този, който Иван показва. Този тип инструмент, който Иван представи на предишното представяне. Виждаме, че концентрациите са доста под 100 ppb на много места. По-високите концентрации на озон се дължат на пренос от зоната, зоните около Париж. Когато вятър обаче започна да духа от запад и от юг, замърсяването от града и от петролните рафинерии достигна и до мястото, където беше лидер едно малко градче Сан-Шемас, и виждате едно значително увеличаване на концентрациите на озон, дори и на земно ниво. Лидара използвахме и в... Тук все пак ще се изкуша да включа. Да, работи. В Мексико Сити, това беше по покана на Марио Морин, Нобеловия лауреат за атмосферен озон. Той там, той е роден в Мексико. И тук вече може да видите замърсяването реално. Т.е. виждате замърсяването, т.е. аерозола. Когато пристигнахме, беше в началото на април, след края на дъждовния сезон. И можеше да се види вулкана Попокатепетел, който е на около 70 км. След две седмици Попокатепетел изчезна, както и близките хълмове. В края на кампанията това е, което можехме да снимаме. Тук виждате снимка на лидара и някои измервания с него. Тук показвам аерозолно измерване. То не е количествено, както ви казах. То е attenuated backscatter или погълнато обратно разсейване, което с други думи просто представлява лидарния сигнал, умножен с квадрата на разстоянието, за да избегнем ефекта на влиянието на квадрата на разстояние. Тук се вижда много ясно изразена, пак виждаме отношението на attenuated backscatter в цветни кодове, височината и времето в дни. Виждаме, че в ранния следобед започва формиране на един много активен пренос във височина и формиране на замърсители вследствие на фотохимичните реакции. Обикновено максимума има в ранния следобед или понякога и в късния следобед. Тук виждате еволюцията на граничния слой. Мексико, понеже е пълна юг, той е към 3000 метра и повече. Концентрациите на озона също показват пикове до 140-160 ppb. За щастие нямахме измервания по-високи, но колегите там са измервали до 400-500 ppb, което е много висока концентрация. Сега, друг тип лидари, това са лидарите, които използват рамоново разсейване. Може би за студентите ще дам накратко. Рамановото разсейване не е много популярно. То е нееластично разсейване. Това означава, че има взаимодействие между падащата светлина и разсейващата среда, при което падащите фотони най-често губят енергия, отдавят я на молекулата, при което имаме едно червено отместване, т.е. дължината на вълната е по-голяма, отколкото падащата, и се нарича стоксово отместване. Обратният ефект е, когато молекулата отдава енергия, е много по-малко вероятен, защото молекулата трябва да е възбудена. И това е антистоксът. Интензитета на спонтанното рамоново разсейване е много нисък. Ако сравним с разсейване, чисто молекулярното разсейване,
приемам го като единици, то аерозолното разсейване е поне 1000 пъти по-интензивно, а рамановото е 1000 пъти по-малко интензивно от молекулното разсейване. Но той има значителни предимства, защото позволява висока избирателност. Рамановото отместване, т.е. разликата в дължините на вълните между падналото и разсеяното излъчване, е специфично за разсейващите молекули. Тук виждате спектри на основните атмосферни газове. Озон, кислород и водни пари. Това са вибрационно-ротационни преходи. Тънките линии са всъщност вибрационни преходи, а хълмчетата около тях са вибрационно-ротационни преходи. Спектъра на водните молекули е доста по-сложен, затова има и доста по-сложна вибрационна компонента. Тук показвам също така и чисто ротационното рамоново разсейване от азота и кислорода, което има, както ще видим по-натам, много добре изразена температурна зависимост, която използваме за измерване на температура. Другото важно предимство на рамановото разсейване е, че то позволява количествено определяне на концентрациите. Тук вече коефициента на обратно разсейване е директно пропорционален на концентрацията и зависи от рамановото сечение на разсейване. Това е много добър метод, но той има един много съществен недостатък. Ще го видим по-натам, но да се върна за... Той се използва основно за измерване на водни пари. В началото на 70-80-те години имаше голям ентусиазъм по рамановите лидари, но то беше поради грешно определене сеченията на разсейване, които бяха определени по-високи. И се оказа, че замърсители могат наистина да се измерват с рамонови лидари, но основно в, примерно, в пушека на комин, където концентрациите са високи. Останалите концентрации са много ниски. И сега може да пренапишем лидарното уравнение, като коефициента на обратно разсейване, видяхме, че концентрацията на разсейващото вещество по сечението на разсейване. Друга особеност е, че тук екстинкцията е на две дължини на вълните, на лазера, който се излъчва, и на рамоновото разсейване. Отбелязваме експоненциалния член с поглъщане техника. Тук също не може директно да се определя, защото е абсолютно измерване, което е много трудно, концентрацията на компонента, от който се интересуваме, но се използва отново диференциален принцип. Използва се опорен сигнал, най-често от азот, чиято концентрация е добре известна. И по отношението на тези два сигнала може да определим концентрацията на водни пари, отношението на смесване, което обикновено се изразява в грама водни пари на килограм сух въздух. Сега, както започнах преди този слайд, основният проблем на тези лидари е, че рамоновия сигнал е много слаб и отношението сигнал-шум, което ограничава измерванията, зависи много от дневната светлина, бекграунда, белязан тук. Нивото на лидарен сигнал от водни пари е много ниско, защото коефициентът на рамоново разсейване е много, сечението е много ниско. И дори при относително високи концентрации този коефициент на обратно разсейване е много нисък. Същевременно имаме доста интензивно светлина от небето, от разсеяна слънчева светлина, която определя този шум, този бекграунд, който зависи от интензитета на светлината, излъчвана от слънцето, пропорционална е на площта на телескопа, на полето на зрение на телескопа и на ширината на линията,
която поглъщам, която измервам. И тук може да видим, че имаме два подхода. Един е да използваме зоните, които са спектър, който е под 300 нанометра. Там стратосферният озон поглъща напълно излъчването от Слънцето. Това са така наречените solar blind лидари. Но тук проблем е, че имаме много сериозно поглъщане от озона и можем да измерваме до 1-2 км максимум. Другият начин, който е технически по-труден, е да намалим полето на зрение и да намалим ширината на приемания, спектралната ширина на приемания сигнал. Което е трудно, защото трябва да поддържаме непрекъснато лъча в полето на зрение на телескопа. За пример ще ви дам телескоп лидара, който ще покажа след малко. Той е с 200 микрорадиана поле на зрение. Какво значи това? Това значи, че лъча, размера на петното, което виждаме на 1 км, от 30 см, колкото е размера на телескопа, на 1 км нараства до 50 см. И в тези 50 см на километр, говорим и за по-големи височини, до 12-15 км, трябва да поддържаме един лъч, който е с размери около 23 см. Което много лесно се разстройва, лъча излиза извън полето на зрение. Освен това, използването на тесни ивици също е проблем, защото много често, ако използваме филтри, те са температурно зависими, интерференчните филтри. Но е възможно да се реши този проблем и ние го направихме с лидара, който ще видите по-натам. С този лидар измерваме и температура, като използваме температурната зависимост на чисто ротационното рамово разсейване. Ако това е лазерната дължина на вълната, около нея имаме много ротационни линии, тук виждате само тези на азота, като линиите, които са близо до лазерната линия или тези с ниско ротационно квантово число, обикновено при ниски температури са по-заселени, отколкото при високи, което е обяснимо, защото преходите са с ниска енергия, докато при по-високи температури наблюдаваме обратния ефект. Виждате тук между обвивките при 200 и при 300 Келвина. Това е стокс, това е антистокс. Ако вземем отношението между сигналите, получени от линии с ниско квантово ротационно число, обозначени self-from, от low, и тези с високо квантово число, обозначени тук, които са зелените, може да видим, че отношението им зависи силно от температурата, което позволява с някакви приближения да определим температурата от логаритъма на отношението на low and high и high рамановите сигнали, а и без константи, които получаваме по време на калибровката. Те могат да се изчислят предварително, включват параметри, които е трудно да се измерят. Чисто ротационният принцип позволява също да се измерва точно коефициента на аерозолното разсейване и коефициента на аерозолната екстинкция. Ако обединим всичките ротационни, двата ротационни канала, ето ги виждате от low J, low ротационно квантово число и високо ротационно квантово число при стайна температура. Ако съберем всичките тези рамонови сигнали, получаваме един сигнал, който е практически температурно независим, но използването на този сигнал заедно с сигнал, измерен на лазерната дължина на вълната, ни позволява да определим абсолютно коефициента на аерозон разсейване, нещо, което е невъзможно с еластичните лидари.
Можем да определим и коефициента на екстинкция по същия начин, като използваме ротационния сигнал. Тук трябва да, обаче да знаем и overlap функцията, т.е. функцията на, при покриване на лазерния лъч и телескоп, зрението на телескоп. И както ще видим по-натам, ние използваме един допълнителен телескоп с широко поле на зрение и един с тясно поле на зрение, с който може да определим overlap функцията. Сега, оптическата схема на лидара, тя не е много по-различна от оптични схеми на други лидари, въпреки че има някои специфични особености, които правят лидара възможен. Както аз го казах в началото, това е единствения лидар, който работи непрекъснато и се използва от метеорологична служба. Немската метеорологична служба, национална, заедно с една лидарна група и оптическа компания се опитаха да направят такъв лидар. Не успяха. Трябваше да построят едно здание около лидара, термостабилизирано за около 2 милиона. Нашия лидар струваше горе-долу толкова. Но пак не успяха да направят работеща система. Същото се случи с холандската кралска метеорологична служба. Те също не успяха. Какви са секретите тук, защо ние успяхме? Този лидар го направих с един български аспирант Тодор Диноев. Начините за постигане на тези цели е използване на тясно поле на зрение. Тук използваме поле на зрение от 200 микрорадиана и лъч с разходимост от 100 микрорадиана. Тоест имаме 100 микрорадиана или 100 мм на километър възможност за отклонение. За да намалим възможностите за отклонение, ние използвахме разширител, който освен че прави лъча безопасен, намалява неговата разходимост до 100 микрорадиана, но освен това с коефициента на увеличение на този разширител намаляваме и възможностите за отклонение на лъча. Отклонение на лъча от лазера след разширителя намалява 15 пъти, което прави системата доста по-стабилна. Освен това използваме оптически влакна, за да доставим сигналите до съответните канали, които отделят водните сигнали и чисто ротационно. Повечето лидарни групи използват огледала за доставяне, които лесно се разстроят. Преди малко ви казах, че за определяне на екстинкцията, аерозолната екстинкция, използваме допълнителен сигнал, който е с много широко поле на зрение. И когато той се сравни с полето на зрение на чисто ротационния канал, може да определим overlap функцията. Тук използваме 4 телескопа с 30 см диаметър, не голям телескоп, първо защото по-ефтино, но другата причина е, може да използваме покрития, които са с много висока ефективност, почти 100% отражение, докато стандартните алуминиеви огледала са под 90%. Сега, схемата на полихроматора, който използваме за разделяне на рамановите сигнали вода, азот и кислород, е почти черни търнър. Като колиматор използваме лещова система, който прави паралелен сноп, който се дифрактира от тази плоска дифракционна решетка и камерното огледало фокусира върху телескоп, върху фотоприемници. Предимството на тази схема обикновено практически всички лидари, водни лидари, са построени с използване на интерференчни филтри, тесноивични и дихроични огледала, които разделят различните дължини на вълните. Предимството на тази схема е в стабилността. Докато дихроичните филтри, диелектричните филтри променят централната дължина на вълната и пропускането си с времето,
полихроматора, основан на дифракционна решетка, е стабилен във времето и не променя. Освен това, ние много точно можем да определим, да подберем нужната дължина на вълната, просто местейки детекторите. Температурният полихроматор е система Литро, т.е. за студентите това е система, при която падащия върху дифракционната решетка лъч и на дифрактиралия са в една посока. Това има много предимства, като по-ниски аберации. Тук използваме лещова оптика и можем да отделим зоните, за които говорихме, с ниско ротационно квантово число и високо ротационно квантово число. Двата полихроматора са необходими, за да се потисне много силното еластично разсейване, защото от един полихроматор може да, от един полихроматор едно стъпало може да получи някъде около 10 на минус 5 максимум потискане на сигнала, което е недостатъчно в случай на силен аерозол. Този полихроматор също така позволява да обединим върху един приемник L и H сигналите. Ето как изглежда конструкцията на лидара. Това е лазера, телескопите, двата полихроматора. Той е монтиран в една малка кабина с 6 метра дължина. Действително, ето го лазера, полихроматора, водния, температурния, огледалата на телескопите и тук може да видите и някои от влакната и изходната леща на разширителя. С този лидар може да измерваме до 5, понякога 6 км на ден, 150 метра. Нощно време до 12 и с по-големи осреднявания стигаме до стратосферни измервания. Измерванията се правят всеки три. Едно измерване продължава 30 минути, може и за 10 минути, но Метеосвис не може да обработва толкова данни с 10 минутни измервания. За сравнение, предишните измервания се правиха с балони, те сега продължават, защото в облачно време лидара не може да мери на 12 часа. Имаме разрешение в пространство 15-30 метра. Така той работи от 2007 година, а температурата от 2009 година. Сравнение с балонни измервания, Snow White е опорен начин за измерване на влажност. Използва кондензацията върху огледало, охлаждано огледало. И тук виждате разликата между лидара и тази сонда. Температурни измервания сравнени с метеорологични сонди. Отново измервани и усреднени във времето за по-продължителен период с друг тип сонди. Сравнявали сме го и с самолетен диал. Диалите, водните диали не са подходящи за измерване от земната повърхност, защото приземният слой, както ще видим малко по-натам, е много богат на водни пари и он сигнал много бързо затихва там. Но те са идеални за измерване от самолети или от спътници. Всъщност това е прототипа на един спътников лидар на DLR, на Космическата агенция на Германия. Виждате сравнението между балон, лидар и Ралмо и Диал лидар. Сега една картинка, която показва възможностите на Ралмо и лидар. Това са 6 дена непрекъснати измервания. Лидара работи непрекъснато, освен когато има дъжд или много ниски облаци. И тук имаме отново температурно кодиране на концентрациите.
височината в метри, измерваните всеки 10 минути. И това, което виждате тук, е граничния слой и неговата еволюция. До 1,5-2 км. Може да се види този слой на смесване. Остатъчния слой през нощта, нощния граничен слой и ако погледнем тук, може да видим вихрите, отделно те не се виждат много добре, но вихрите, които задвижват образуването на граничния слой. Английски Large Eddy. Една интересна част от тази фигура е едно явление, което не е много често срещано, това е обмена на стратосфера-тропосфера. Стратосферата е много суха, с висока концентрация на озон и тук виждаме спускане на много сух въздух от стратосферата, който се смесва накрая с граничния слой. Тук няколко измервания за няколко дена от температури и влажност. Едно неочаквано приложение беше изригването на вулкана 2010, което спря въздушното движение. Това е слоя от пепел, който всъщност спря въздушното движение. Как знаем, че е той всъщност? Как го разграничаваме от останалите останалия аерозол? Тук обърнете внимание, че не показваме обратно разсеиване или екстинкция. Успяхме да преобразуваме концентрацията с помощта на независими измервания инситу и измерването в микрограми на кубичен метър. Тази информация се подаваше директно на Световната метеорологична организация, където друг българин, Митко Иванов, който всъщност ни свърза с вас, отговаряше за авиационната безопасност. Сега как определяме, че това е точно този слой? Първо, тук, този слой е с по-ниска влажност. Тук не се вижда много добре, защото цветовите кодове не са толкова ясно различими. Но слоя с пепел е с по-ниска влажност. Той е по-сух, защото съдържа сярна киселина, която поглъща влагата. И тук може да видим допълнително измерване на относителната влажност. Виждаме, че слоя, който е отговаря на слоя на праха от вулкана, е с по-ниска влажност. Другия начин да потвърдим, че това е точно този слой, са обратните траектории, изчислени. Вижда се, че идва от Исландия, минава западно от Швейцария и през Цюрих. Този облак го проследихме и с други лидари в Цюрих и в Нюшетел по пътя, така че сме съвсем сигурни в това. Сега една от основните задачи на този лидар всъщност е прогноза на времето. И на тази малко сложна картина виждаме основните инструменти, които се използват, които дават възможност на Метеосвист да прави по-добри прогнози. Това е Рамонови лидар, който дава много бързи измервания на температура и влажност. Микровълновия радиометър, който може да работи в облачно време, но с много по-лошо разрешение и във време, и в пространство. И за измерване на температурата, на скоростта на вятъра се използва радар. Това са основните параметри, от които метеоролозите могат да направят диагноза на термодинамичното и кинематично състояние на атмосферата. Виждате една картина, в която има влажността, скорост и посока на вятър и температура. Тези параметри им дават възможността да определят два важни параметъра, които се използват при предвиждането на бури и валежи. Това е CAPE и CIN. CAPE значи Kinetic Available Potential Energy или налична потенциална енергия, кинетична потенциална енергия. Това е енергията, която позволява на маси въздух да се издигат бързо
на височина. Другия параметър е convection inhibition или потискане на конвекция. Когато имаме висок CAPE и нисък CIN, имаме голяма вероятност от възникване на бури. Тук виждате разни предвиждания, които показват движението на бурята в различни посоки, скоростта, завихрането. И благодарение на всички, на тези измервания, основно на лидара, имаме едно много по-добро предвиждане на параметъра CAPE CIN, което позволява по-добро предвиждане на бури. Тук параметрите за сравнение може да, когато CAPE е под 1000, атмосферата е стабилна, и когато е над 3500, тя се измерва в джаула или на килограм, имаме много нестабилна атмосфера, която е предразположение за възникване на сериозни бури. И когато параметъра SIN, когато е под 100, вече имаме възможност за възникване на бури. Над 300 ситуацията е стабилна. И тук виждате едно сравнение на определянето на CAPE без лидар и с лидар. Използването на лидара позволява по-точно определяне на възможността за възникване на бури, може да доведе до икономия от десетки милиони и повече франко. Една по-ясна картина, по-лесно разбираема картина, е предвиждането на валежите, стандартния модел с лидар и наблюдението. Може да видите тази област на границата между Австрия и Германия. Не показва значителни валежи. Тук практически не показва валежи. Докато лидара показва валежи, които се различават малко от измерванията, но са значително по-близко от оригиналните предвиждания. Разстоянието е някъде към 400 км, т.е. някъде около 400 км може да оценим като влиянието на лидара. Както ви казах, ако усредняваме сигналите по-дълго време, една-две нощи, можем да измерваме 12 км влажността на въздуха, а влажността в стратосферата е много важен параметър при определяне на климатичните промени. Тук виждаме сезонните промени. Имаме повече влажност през лятото и повече по-големи вариации във влажността. Ширината на тези криви казва вариациите. Един друг лидар, който също направих някакъв 2005-2006 година, е лидар с много високо разрешение, Ралнов лидар, сканиращ. Ако си спомняте лидар за метеорологични нужди, има пространствено разрешение 30 метра, тук имаме 1,2 метра. И минималното разрешение временно на Ралмо е 10 минути, тук е 1 секунда, но за сметка на това може да работим на много кратки разстояния. Но можем да сканираме, като движим приемната част около хоризонтална и вертикална ос. Схемата е почти същата като лидара на Ралмо, с изключение на това, че използваме различни огледала с различни диаметри. Идеята е да намалим влиянието на разстоянието. Ако си спомняте, интензитета на сигнала намалява с квадрата на разстоянието. Комбинирайки различни огледала, настроени да приемат сигнал от различна височина, от различно разстояние всъщност, можем да намалим това влияние. Виждате най-малкото огледало, колко бързо затихва на 500 метра. Като обединим всичките сигнали, получаваме сигнал, който варира някъде около два пъти, което позволява тези измервания.
Тук за водния полихроматор използвахме призмена система и няколко измервания, които проведохме на едно малко езеро, близо до Фрибург и до Паяр място, където се намира другия лидар. Тук използвахме този лидар, няколко измервателни кули с много метеорологични данни. Едно от измерванията е по хоризонтално трасе напряко. Тук може да видите картинката, която получихме във времето. Това е времето, измерването е хоризонтално. Тази част е до брега на езерото. И учудващо, тя е по-влажна, което всъщност не е и чак толкова учудващо, защото тук има активно изпарение от растителността, евапотранспирейшън. Учудващо за нас бяха тези ивици. Отначало аз мислих, че това са някакви систематични грешки, но после се оказа при сравнение с другите данни, че това, което виждаме, да, ще трябва да мина отново в... се дължи на преминаване на вълни от влажност. Ало, чувате ли ме? Да, чувам. Пак ще трябва да спра, защото това ми се случва за първ път по време на представение. Съжалявам, но... сега ще мина без... тези ивици се дължат на преминаване на вълни от влажност от ъгъл спрямо лъча на лазера. Други интересни неща, които наблюдавахме и които ги има по учебниците, но не са наблюдавани реално, е така наречения вътрешен слой, граничен слой на езерото. Тук виждате разстоянието от лидара, височината. Имаме сканиране около 30 градуса по вертикала и влажността отново с различни цветово означение. Вятъра духаше зад лидара. Това са границите на езерото и виждате изпарението от езерото. Наблюдавахме много слоеве. Но интересното беше, че успяхме да наблюдаваме един нощен поток, който е от сух въздух, който минава точно над близко стоящите хълми. С това приключвам с лидарите и започваме използване на пренастроеваеми лазери в спектроскопията, отворен път. Още с откриването на лазерите започва използването му им за спектроскопични измервания по отворен път. Има много разработени системи. Има и такива, които работят на стратосферни балони с висящ отражател. Принципът е добре известният Бугер-Ломберг-Бер. И тук ви показвам една система, която разработих за измерване на метан. Тя трябва да се монтира по някое време на Юнгфрау Йох, като опорна станция за измерване на метан. Метана, знаете, че е един от важните парникови газове. Тук виждате спектъра на поглъщане, атмосферния спектър, около 1064 нанометра. Това е специален. Това е един полупроводников лазер, използва VCSEL, Vertical Cavity Surface Emission Laser, който е пренастроен чрез триъгълнообразен ток. Виждате моделирането с хайтран на метановия спектър, водната ивица, това е въглероден двуокис и експериментално измерение. Сигнал. Системата използва такъв полупроводников лазер, който е с мощност около 1 мВт. Лъча се колимира с една извънофсова парабола, след
което се изпраща на ретрорефлектор. Ретрорефлектора, ако не знаете, са три огледала под прав ъгъл, които имат възможността да изпращат лъчи обратно, директно обратно. И настройката на ретрорефлектора спрямо идващия лъч не е особено важна. Тук се използва един диод от индиум галиев арсенид като детектор. Другата система, която разработих, това е базиран на квантов каскаден лазер. Сега едно малко отклонение. Квантово каскадните лазери са също полупроводникови лазери, но се различават от диодните лазери, защото те имат само един тип полупроводник. Диодните лазери имат P и N полупроводници. При тях провеждането се осъществява на електрическия ток, се осъществява електрони при N-тип и дупки при P-тип. Излъчването се получава при рекомбиниране на положителни и отрицателни на дупки с електрон. При квантово-каскадните лазери, при диодните лазери, дължината на вълната, която могат да излъчват, се определя от ширината на забранената зона. При полупроводниците, като знаете, има валентна зона, забранена и зона на проводимост. И ширината на валентната, на забранената зона всъщност ограничава възможностите за получаване на различни дължини на вълните. При квантово-каскадните лазери това се определя от квантови кладенци, quantum wells, които се правят посредством много тънки слоеве, десетки нанометра, в които попаднал електрон може да има няколко вълни на Дебройл, между които да има преходи, които да се използват за излъчване на лазерна, за лазерно излъчване. Особеност на тези лазери е, че един и същи електрон може да доведе до излъчване на няколко фотона, тъй като зоните, в които имаме тези квантови кладенци, могат да се редуват, да са каскади, така че един електрон, след като премине през първата каскада, може да премине през втората, да доведе до ново излъчване и така до каскадите може да са между 20 и 50. Хубавото на тези лазери, че те са източници в близката, в инфрачервената област, могат да стигат и до терахерцовия диапазон, където повечето компоненти имат поглъщане. И тук виждате използването на един такъв лазер на 10 микрона за измерване на озон. Може да измерваме също водни пари и въглероден двуокис. Особеност тук е пренастройката. Използваме кратки импулси, токови импулси от 100-150 наносекунди, по време на които структурата се нагрява и променя дължината на вълната. И тук виждате реално измерен спектър. Това е дължината на импулса, може да го видите и тук, и след нормализация получаваме при различни концентрации на озон. Провеждахме измервания в клетка с контролирана концентрация, озонов генератор, mass flow controllers и така нататък, измерване с ултравиолетов спектрометър и озонов монитор, класически за измерване на замърсяване, е тук. Виждате квантово-каскадния лазер, детектора, т.е. живак, кадми и телур, фотосъпротивление, с клетката, която използвахме. С тази система успяхме да постигнем разстояние до 3 км. Новия вариант на системата с квантово-каскаден лазер, нов телескоп. Ретрорефлектора беше на 3 км, за да проследяваме, за да може да настроим системата, използвахме зелен лъч, който е съосен с инфрачервени лъч. Тук виждате точно светлината от зелени. Накрая искам да ви благодаря за вниманието и да ви кажа, че не всички измервателни кампании за замърсяване са толкова лоши. Това е
една от кампаниите на остров Крит. Както виждате, ситуацията е доста приятна. Благодаря ви и чакам вашите въпроси. Благодаря ти и аз за чудесната лекция. Много сериозни неща правите. Много интересно ми беше. Добре, имате ли въпроси? Част от моите колеги трябваше да отидат на факултетен съвет. Аз останах. Така, затова сме с малко по-намален състав. Но заповядайте, ако имате въпроси, направо ги задавайте. Добре, докато. Иване? Ами, аз въпроси нямам към Валю, тъй като така, освен поздравление за прекрасната презентация, за толкова добре подготвеното така, този семинар, комплименти за това, което си направил, за дългогодишните усилия, които си положил тук и просто най-добри така пожелание за бъдеще си така с енергия да продължаваш да реализираш идеите, които все още не си реализирал. Благодаря. Радвам се, че ти е харесал. Ами, чудесно е, да. Един такъв технически въпрос. Всъщност, когато правите вертикален профил в височина на атмосферата, телескопа ли ви дава величината надморска височина? Не. Височината се определя, това е нещо, което пропуснах да кажа и е важно. Височината се определя, разстоянието се определя от времето за разпространение на сигнала. Времето на светлината нужно, за да отиде до разсейващия обем и да се върне. Това е скоростта на светлината по времето, разделено на две, защото сигнал, светлината отива и се връща до разсейващия обем. Да, това е. Благодаря за този въпрос. Аз просто като лидерчия тия неща ги възприемах. И тук е важно времевото разрешение на системата, която се използва за натрупване на сигналите. Той всъщност като радар, по същия принцип, само че там се излъчват микровълново излъчване. И разстоянието до целта се определя по времето на разпространение. А продължителността на лазерния импулс определя минималното разстояние, в което минималния обем, от който може да извлечем информация. Да. То в рамките на 1 км доста малки са тия времена. Те са от микросекунди. Да. Километър са, трябва да помисля малко, беше някакъв 10 микросекунди, което не е при сегашните методи за измерване. Някои от системите, като този високо разрешаващ лидар, бяха с, имам разрешение от една наносекунда. Добре, докато другите мислят още въпроси, ако имате въпроси, дигайте ръчичка или пък пишете в чата. В началото прочетах, че си започнал с Института по електроника. Имаш ли идея? А нещо се загуби звука. За някакви изследвания, включително и рутинни, за метеорология, за замърсявания. Ами там почти не останаха хора, особено млади хора, така че те купиха един лидар от една гръцка фирма, който хич не е добър, но просто няма кой да работи там. Сега, аз ще ви дам и някакви представи относно все пак материалните разходи за лидарите, ако се интересувате от тези възможности, ако искате да правите нещо.
деполяризационния лидар, който ви показах за Антарктика, материалите бяха около 30 000 евро. Но това може да се направи на по-малко от половината цена, ако се използват други лазери и друга натрупваща система. Сега, другите лидари са доста скъпи. Озоновите някъде около 300 000. Водния лидар, само материалните разходи бяха около 600 000. Швейцарски франк, което е почти равно на евро. Да. Но ако искате да, да направите нещо, някакъв по-обикновен лидар от типа на селомита, може да използвате доста евтини полупроводникови лазери, някои цифрови евтини осцилоскопи, натрупващи системи. И аз бих ви помогнал с съвети, с някои елементи. Да. Но може би по-лесно да видите летището в Пловдив, сигурно има силометър. Да, ние също планираме да вземем един силометър до 15 км. Да, че... готова система. Има силометри с деполяризация също, те са по-скъпи. Гледах на страницата на 20. Но основното приложение на лидара, на такъв еластичен лидар на силометър, е определено на граничния слой и инверсни слоеве. И разпределение на слоеве на замърсяване. Но там вече не може да имате някакви количествени измервания. С такъв най-обикновен силометър до 15 км, които има търговски продукти, бях намерил някакви статии, при които те ги реферират с наземни станции, горе-долу как е затихването, и оттам правят изводи за количеството фини прахови частици. Това сме го правили в Института по електроника. На времето правихме една екологична оценка на ТЕЦ Варна, тогава тя беше с въглища, някъде края на 80-те години. Измервахме по наклонено трасе и използвахме високообемни филтри, такива с висок обем на въздух, за измерване на масова концентрация. И се получиха доста прилични резултати. Но пак е малко да. Системата на гласило. Да. Колеги, Ицо, здравей, виждам, че си тук. Христо Ангелов от Мусала. А, Ицо, здравей. Радвам се да те чуя. С него Ицо, сме се виждали на Юнгфрау. Ага. Ами, добре. Ведри, ти имаш ли нещо? Коментираме Гери. Аз благодаря за чудесната лекция и така в мен възникна въпроса доколко е изобщо осъществимо да се направи нещо подобно като това, което работи за швейцарската метеорологична служба за правенето на височинен профил на атмосферата по температура, водно съдържание. Останах с впечатлението, че всъщност е много трудно постижимо и затова само там го има. Вероятно е и скъпо, но все пак да попитам, защото намирам за много интересно. Примерно за страна като България, където мисля, че сега вече има само един сондаж на 24 часа с балон, а пък иначе ще се появят много повече данни. Ами, благодаря за въпроса. Аз от много отдавна се опитвам с Тодор, моя аспирант, с който работихме, да направим нещо за България, защото и на нас ни се ще. Направили сме го тук, но искаме да го направим за България и търсих връзки с ХМС. Директорът се оказа изобщо не заинтересован. Катя Бачварова прояви някакъв интерес, академик, член-кореспондент, мисля, че е професор Екатерина Бачварова.
Въпросът е, ако се намерят хора, ентусиасти, които да напишат предложение, аз мога да взема препоръки от Световната метеорологична организация. Там президент доскоро беше един мой стар приятел Бертран Калпини на комисията за измервания. Мога да взема препоръки, може да вземем препоръки от Центъра за ЕМФ за краткосрочни програми, прогнози, Европейския център за краткосрочни програми, защото един такъв лидар в източната част на Европа също би представлявал голям интерес за предсказване на времето. Гърците ми предлагаха да помогна да направя подобен лидар и румънците, но аз се отказах. Искам първо да го направя в България. Така че ако се намерят хора, които да мога да помогна отчасти. Аз всъщност изпратих един лазер в България в Института по електроника, който може да се използва за такава тези цели. Той не е нов, но достатъчно добър е, за да се направи такова нещо. Евентуално може да помислим нещо за телескопи и натрупващи системи, които са ми останали тук от други проекти. Просто ако има ентусиазирани хора, които да напишат, аз ще се включа в проекта за Европейския съюз, ще се включа с името и знанията си. Ако има такива хора, с удоволствие и аз и Тодор ще помогнем и може да го направим. Може да го направим на доста по-ниска цена. Сега тук разполагахме с доста средства, но ние сме българи и може да се адаптираме към по-малък бюджет. Така че ако намерите хора, които се интересуват в академичните среди, трябва да проверя в университета, дали Софийски университет, дали там катедрата по метеорология биха проявили интерес. Мисля, че може да се вземе някакво европейско финансиране по рилете на 200-300 хиляди и да се направи такова нещо, то ще бъде доста полезно и за България, и за района. Значи, ти си наясно тук нещата, които ги правим в общи линии с нашите инициативи за измервания чрез наземни станции. Сега нашият бакграунд е по-далече от метеорологията, но всички положения имаме ентусиазъм, за който ти казваш. Ведри, там хората около Ведри също имат и опит в писане, така че бихме могли да ги коментираме тези неща. Сега в рамките на един такъв малко по-голям проект за нашите размери, смятаме да се насочим към екология, по-скоро и замърсявания, но нещата са свързани, когато става дума за пренос. Така че мисля, че може да се намери някакво стиковане и да го направим. Сега ти как си представяш, че това трябва да тръгне от метеоролозите, които имат такъв интерес, или може и от университет по друга линия? От някой университет, който има интерес от това, или някой институт на БАН, за съжаление. Най-добре е всъщност, ако примерно МЕИ София, Софийски университет, някои от метеорологичните институти на БАН, вашия университет, излязат с едно общо предложение. Мога да напиша техническата част. Нашите контакти така във времето, които са останали като добри, с геофизиците работи много добре, в малко по-друго направление, но също може и това, с Никола Петров от Рожен, директора от Института по астрономия, и с Христо от Белмусала. Аз мисля, че това са няколко организации, които могат да направят нещо и ако искаш, мога да говоря с тия хора. Да, аз ще потърся Гергана Герова. Тя е в катедрата по метеорология на Софийския университет. Тя беше аспирантка тук в Берн. Тя се занимава с малко по-различни неща. Беше
занимаваш с GPS измервания на влажност и други. Но е в катедрата по метеорология и може би тя е доста активен човек, също може да прояви, надявам се да прояви интерес. Добре, тези неща ще ги придвижим и ще говорим за това. Един друг така въпрос, който е свързан. Какъв е лиценза на данните, примерно в случая това от картинката на швейцарската метеорологична служба, която говорихме последно? Това всъщност не е оттам, да? Мисля, че са на свободен достъп, но ако се интересувате, мога да се свържа с тях. Ако ви интересуват данните, но те са за областта около Паерн, което е около 60-70 км от Лозан, посока Германия. Ами супер. Добре. Сега аз не успях да говоря за много други лидари, ветрови, озонов, Раманов диал за озон, който също съм правил и разни други. Но времето... Виж, аз мисля, че ние можем да подхванем тази инициатива, тук, за която Ведри попита и ти така си отзивчив. И със сигурност ще имаме възможност и друг път да... Аз бих се радвал да направя нещо за България. Защото да ви кажа, на времето Института по електроника беше една от водещите лидарни групи в света. В Европа имаше много малко лидарни групи. Имаше в Германия, във Франция. Имаше руски лидарни групи. И ние бяхме едни от водещите. Сега гледам, че румънци, гърци започват да вземат превес, испанци и други, у нас умира. Сега, истина е, че финансиране за лидари специално, особено за аерозолни, практически е невъзможно да се вземе. Но за един такъв метеорологичен лидар е възможно. Както и за лидари за замърсяване вече. Съм малко разочарован от всичките кампании, които съм правил, защото стигаме до едни и същи изводи. Замърсяванията са основно от автомобилния транспорт. Обаче нито управляващите, нито управляваните имат желание да променят нещо. Но за реално приложение аз виждам на Рамановите метеорологични лидари, защото те, както виждате, могат да водят до... Говори се, аз говорих и с Бертран Калпини за някаква евентуална европейска мрежа от такива лидари. Има вече и статии по този въпрос. Но аз бих се радвал, ако в България направим един такъв. Аз ще се включа директно в работата. Тодор също. Като се купят материалите за няколко месеца, можем да го съберем и пуснем действие. По принцип, това са по-скоро така се асимблират конструкторска работа или има някакъв готов търговски продукт, който... Не, няма. Не, няма. Няма. Рамонови лидар, тая фигура, която ви показах, там има някъде към... има някъде към над 1500 части. Които са... Това е всъщност SolidWorks, не знам дали сте запознати, това е програма за механично конструиране, което позволява и триизмерно. Всичките части, голямата част от частите, Тодор също конструира една част, но по-голямата част съм ги конструирал аз. Имам всичките чертежи, но в момента работи и по една по-добра система, която може да позволи измерване на
течна и твърда вода, нещо, което тази система няма. Добре. Някакви други въпроси, мнения, ако имате? Здравейте. Аз искам само да благодаря за хубавата лекция, защото за мен е като все още докторант. Здравейте. Здравейте. Това е малко по-далеч от моите направления, това, което съм учила, и беше така едно много добро въведение за мен и разбиране на всички тези методи за изследване на атмосферата. И беше истински интересно за мен и така на разбираем език. Да, благодаря. Радвам се, че сте научили нещо. Да, определено. Имате въпроси, може винаги да се обръщате към мен. Нас ми има координатите. И въобще за всички, ако имате някакви въпроси, може. Ами, добре. Значи, записа от днешното събитие, след като се обработи, ще го качим публично, за да може да го гледат, понеже му питаха доста хора. Ето колегите, които трябваше да тръгнат на факултетен съвет, да го догледат. И Валю, ще държим връзка да предвижим, да видим тези идеи докъде могат да се задвижат. Има доста програми, насърчават се кооперация между организациите, така че може пък да стане това, което помислим. Да, за съжаление, аз съм пенсионер, но мога да опитам някакво съдействие тук да намеря. Да. Да включим и ЕПФЛ по някакъв начин. Благодаря ви за вниманието и ако имате някакви въпроси, винаги може да ми ги зададете след това. Може да кажеш на колегите си. Ако искате, може да направим някакво такова обсъждане. Ако имат въпроси и коментари, по всяко време. Аз това, което мога да направя първоначално е сред моите познати, които ти казах, колеги, с които работим, да пусна едно писмо, просто да се види каква е температурата, дали има желание, дали има възможности, какво ще отговорят хората и вече по-нататък може да направим среща. Аз от доста време се опитвам, но до сега не съм успял. Все пак съм доста време съм извън системата, така че. Ами, нека да видим как ще стана правил си. Ами, Благодаря още веднъж. Да. И аз ти благодаря. Благодаря ви, колеги, че се включихте. И когато стане готов записа, ще го намерите на страницата, там нашите намете ръце. Окей. Всичко добро. Всичко добро. Чао, хубав ден. Чао. И на вас всичко добро. Чао.